То я да видя какво има в YouTube днес. Нищо интересно, я да видя нагоре. Кой е този канал? Я да видя. Тъй. Така. Какво? Има видео на новия Brawl Talk. И така, и здравейте хора. Както сте видели, намерих нещо интересно в YouTube. Brawl Talk, преведен на български, чрез изкуствен интелект. И ще реагирам и ще си кажа мнението. Brawl Talk. Нани, бебето на Кенджи каза, а Уенди, инженер, който се опитва да спаси планетата, не! Винаги правите един и същ Brawl Talk отново. Бре, Кенджи има дете. Какво? Я да превъртим малко. Се прави правилно. Това са най-амбициозните сезони, които някога сме имали. Два свързани сезона, 9 изпълнени с събития, седмици и история, която може да промени един. Значи, то много от тебе хора. Да направят всички там нови сезони, да бъдат свързани. Както тук. Това е много интересно. Броулър за винаги. Brawl Talk. Точно в този момент готви. Малко тъпоти хора. Време. Мислиш ли, че нещо не е наред с нудлите ми? Бъдещето е различно, Дани от бъдещето е прав, този апдейт ще се усеща различно. Опитваме нова концепция за съдържание, при която всичко около следващите два сезона ще бъде свързано, така че... Това е много интересно хора. Да бъдат свързани истории, да имат всички нови сезони, да бъдат свързани. Броулърите, скиновете, новите сили, наградите и режимите на игра ще бъдат част от едни и същи истории. Наричаме тази история бунтът на рамените. Всяка седмица нещо различно ще се появява в играта, като всичко ще бъде свързано с историята на сезона, а един детайл от нея може да се промени според избора на общността. Нека започнем с първата част на бунта на рамените. Нов модерен магазин отвори врати срещу суши ресторанта на Кенджи и има нещо много съмнително или лабо в това място. Те са отговорни за производството на нано-нудлите, които бързо се превръщат в най-горещото място в Стар Парк. Проблемът е, че щом бролърите ги изядат, получават някакви странни сили. Това малко хора, ако помните, миналата година, нали имаше сезона на Кралство Катана. Имаше Уасаби сушита. Малко като Уасаби евента. Ми да мирисва хора. Да, малко... Проблемът е, че щом бролърите ги изядат, получават някакви странни сили. Наносили. Наносилите са новите подобрения, които се пускат през сезона. Щом бролър получи наносила, ще отключи 3 подобрения, от които да избираш. В матча виждаш 2 случайни опции и трябва да избереш коя да активираш. Те могат да повлият на малко Stranger Things сезона, където си избираш модификация и малко е ласабито. Характеристики на твоя броулър, като основната атака, скоростта, супера и други. Можеш да получиш тези наносили от нанокапки. Те са налични при ежедневни победи, мега квестове, битки с босове, квестове и други специални... Ето, той хора малко ми прилича на сушитата. Тя кутийки с нанокапки или режими. Всяка нанокапка дава ресурси и козметики, както и шанс да получиш новите скинове за сезона. Всяка нанокапка гарантира поне една наносила на капка, но можеш да имаш късмет и да получиш 9 наведнъж. И всяка нанокапка пълни нанометъра, който ти дава още награди, колкото повече събираш. Събери 150 нанокапки и ще получиш гарантирано всички скинове за сезон. Уха! То много готино бе! Нова кефи скира да бери. Възможно е да вземеш скиновете безплатно, но трябва да събереш всички нанокапки от други източници. За да можеш да създадеш нещо значимо, трябва да потърсиш вдъхновение. А какво ще кажете за това тук?
Нори е най-новият легендарен броулър и е именно собственото дете в семейството на Кенджи и Каза. Днес той е първия броулър, който всъщност е роден в Стар Парк, което му дава необичайна сила. Атаките му са по-сложни от тези на Кенджи, но по-прости от на Каза. Бре, интересното е Нори. Ама хора, нали Фанг е син на Кенджи и Казе? Значи това е второто им дете. Той ползва въдица, а основната му атака има 3 механики. Ако просто атакуваш, той прави замах. Ако се прицелиш малко по-дълго, ще хвърли снаряд, който прорязва целта или я издърпва към стена, а ако го заредиш напълно, дори можеш да прескачаш стени. Може да прескача стени. Хората е много готино, бе. Малкът Кенджи има атака. Има и като Едгар. Може да скача при стени. Може да дърпаш към себе си, хора. Този герой е много брутален, хора. Всеки път, когато удари враг с основна атака, Нори улавя риба. Тези риби се използват за неговата супер атака, при която той се гмурка и нанася атака в определена област след забавяне. Повече 2600. риби означават по-голям и силен супер. Нори ще бъде 3500. Колкото повече биеш даден човек и го убиваш, толкова повече рибки се добавят към супера ти. И рибата става по-силна. снаряд, който прорязва целта или я издърпва към стена, а ако го заредиш напълно, дори можеш да прескачаш стени. Всеки път, когато удари враг с основна атака, Нори улавя риба. Тези риби се използват за неговата супер атака, при която той се гмурка и нанася атака в определена област след... Страшно брутален броулър. Аз ще го дигам. Той герой, като излезе. забавяне. Повече риби означават по-голям и силен супер. Нори ще бъде пуснат през юли. Перфектното готвене изисква години практика. Традиционалистична и модерна киберпънк атмосфера. В Brawl Pass имаме Мастър Мико, майстор в традиционното готвене. Fire Master Мико е един от неговите хрома варианти, а Earth Master Мико е другият хрома. И накрая, кралят на караокето получава скин. Cyberpunk J. Young е вторият скин в Brawl Pass. Той е модерно лошо момче и има два хрома варианти. Само казвам, изобщо не ми харесва скиновете от Brawl Pass. Изобщо не ми харесват. Мразик и тъпи са. Нано и Чъм Джей Янг. Можете да получите и двата с Brawl Pass Plus. От традиционната страна са такояки, вдъхновен от японското ястие, а също и Fighter Barry, който е просто як йокай еднорог. Сега към футуристичната започваме с Cyber Shelly. Това е първият легендарен скин на Шели. И Тек Тара, още един към нейната колекция от киберпънк скинове. И също засегната от Nano Noodles, Нори. Видяхте ли скина на Нори, бе? Добре, стига толкова на Ноки. Я го връщах. От киберпънк скинове. И също... Я го вижте какъв е готин. Нори. Засегната от Nano Noodles, Нори. Добре, стига толкова на киберпънк нудали. И така втората част от историята на Ramen Rebellion се случва в сезона Winstock. Опитвайки се да се отървем от цялата токсична технология, имаме Wendy, Winstock скинове и различен поглед към Nano Noodle Power-Up. Първо имаме смутита. Те са много подобни на Nano Drops, така че ще ви дават ресурси и шанс да получите Winstock скиновете. Обаче ще ви дават Fusions вместо Nano Powers. Добре, останете с мен. Това е малко объркващо. Fusion сливат две от вашите Nano Powers заедно. Така че вместо избор преди матча, получавате две на случайен принцип и силите се комбинират. Значи, получаваме две на случайен принцип Fusion мутации. Ние не ги избираме. Значи те ни ги дават и ние ги веднага се сливат. Не са като предишните. Вместо Nano Powers. Добре, останете с мен. Това е малко объркващо. Fusion сливат две от вашите Nano Powers заедно. Така че вместо избор преди матча, получавате две на случайен принцип и силите им се комбинират. Значи тук какво ни дадат, веднага тези сили се комбинират. Ясно. Случайен принцип и силите им се комбинират, като Fusion. И не забравяйте смуди метъра. С повече смутита получавате повече награди, а при достатъчно смутита за сезона вземате всички скинове от комплекта Winstock.
Вау, като стана дума за скинове, Winstock скинове, в Brawl Pass имаме Biotech Byron, съчетаващ високи технологии с зелена енергия. Хрома вариация Става. Ама няма да го взема. му са Unearthed Byron и Leaf Master Byron. Другият скин е Retro Future Rosa с величествена коса, постигната с най-добрите органични продукти. Нейните хрома вариации са Renewables Rosa скина хора, той е скин хора на Роза, нова киви с бялата коса. Честно. И прича на космонавт. Sci-Fi Rosa. Що се отнася до другите скинове, имаме Grizzled Kenji, който го представя. Той е скин на Кенджи. Хора е брутален. Който няма манга Кенджи, и другите Hyperchair скинове на Кенджи, този скин е за вас. И аз ще го взема, готини. Хрома вариации са Renewables Rosa и Sci-Fi Rosa. Що се отнася до другите скинове, имаме Grizzled Kenji, който го представя с по-възрастен вид, Energized Sprout, който напълно е оптимизирал своята фотосинтеза, и Winstock Grey, който определено е най-цветният му скин до сега. Бебешки скин. Turbine Mole, малка машина с абсолютно нулев въглероден отпечатък, и накрая Mega Mecha Meg, хиперзареден скин, който ще бъде част от събития по време Той скин, хора, е брутален. Hypercharge скин на Мег на сезона Winstock. Той има и два хрома цвята. Начело на бандата е Уенди. Тя беше инженер в злата корпорация Има 3 версии, няма. Наностар и видя вредата им за И чакайте. природата. Затова напусна, Уенди. за да създаде Winstock. Със своите знания тя изгради напълно екологична вятърна енергийна екосистема. Тъй като подкрепя природата, тя също така подкрепя и броуъра. Основната й атака изстрелва снаряд, който нанася щети на враговете или дава щит на съюзници. Супер Сапорт герой. ти създава огромен щит в играта, който абсорбира голям процент от щетите за целия ви отбор. Уенди е броуърът, който ще излезе през август. Сега е ред на Бъфи. Внимавай с тези. Не се притеснявай, Сърч и Мег. Гаджетът на Рико беше преработен. Мултибол машин има вендинг машина, която при разрушаване пуска снаряди във всички посоки. При баф Рико може да я зареди с още снаряди, стреляйки по нея. Гаджетът Giga Gunball изстрелва гигантска дъвка, разделяща се на по-малки снаряди при удар в стена или враг. При баф Хора, според мен първия гаджет на Рико го съсипаха. Състои с тия бъфита. Съсипаха го, направиха го букук. Наистина. Просто не ми харесва. Втория гаджет, който едно време хилваше, сега е по-добър. снарядите му забавят враговете. С Супер Баунси от скачащите куршуми зареждат повече супер при удар. С Робот Ретрит той става още цели и също са Star Power-ите. по-бърз на 10% живот. Значи, за разлика от сега, Star Power сега е под 50%, Рико става по-бърз. А тук вече с бъфито под 10% от живота става по-бърз. А сега е под 50%. Падне ли живота на Рико под 50%, той веднага става бърз. Сега падне ли под 10% става по-бърз. Значи трябва да си на 2 изстрела да те убият. Снарядите му и добавя нови бройки. Брок също получи преработка на супер умението. Я да видим. Ретрит, той става още по-бърз на 10% живот. Хайпер Бъфи на Рико засилва снарядите му и добавя нови бройки. Брок също... Значи, като пустиш Хайпер Чарджа, нормалната ти атака получава скорост и колкото повече отскача, толкова повече нови топчета се появяват. Хайпер Чарджа е добър. Получи преработка на супер умението си. Сега суперът му ще следва движенията му. Rocket Laces вече може да се прицелва, а когато е бафнат, получава кратко ускорение, ако малко Едгар. Скача, да ставаш бърз, да паднеш на земята, когато имаш бъф и малко Едгар. Ракетата оцели вражески броуър. Мега Рокет, когато е бафнат, разделя мега ракетата на 4 по-малки ракети, които нанасят по-малко щети. Той е гаджет с ракетата, дето чупи стени. Сега е много готин, защото стреляш голяма ракета, чупи стената и се разделя на 3.
по-малки ракети. То е яко. Движенията му. Rocket Laces вече може да се прицелва, а когато е бафнат, получава кратко ускорение, ако ракетата оцели вражески броуър. Мега Рокет, когато е бафнат, разделя мега ракетата на 4 по-малки ракети, които нанасят по-малко щети. Мор Рокет ускорява Брок, когато ползва супер умението си. Значи, като... Rocket No. 4 увеличава обсега на атаката периодично. Значи, първият Star Power, просто Брок като оцелва, някой със супера бяга по-бързо. А тук оголемявате се радиуса. Хайпер Бъфи добавя още ракети към основната му атака. 8 бит завършва Аркейд триото. Чит картридж вече лекува дамедж бустера и самия 8 бит за кратко. Екстра кредит се преработен и изстрелва допълнителен залп при основна атака. Той е готино, хора. Така че телепортирането хилва теб и куличката на 8 бит. А тук допълнителни снаряди получаваш. Когато е бафнат, снарядите отскачат към близки врагове. Бустед бустер прибав кара Тото е брутално, бе. бустера да пуска пълнители. Това ти хора е брутално, бе. Ставаш могъл дори ко 2.0. За сбъфи. Че като целиш някой, стига, че получаваш допълнителни снаряди, ама и патроните рикошират. А тук получаваш някакви хапчета. Които се събират от съотборници. Плъгтин прибав също ускорява съотборниците. А хайп С бъфи, значи, моя любимия втори Star Power, където 8-бит бяга по-бързо, дава също скорост и да съотборниците ми, браво, бе. Бъфи на 8 бит му дава неограничени муниции и му позволява да прекъсва атаката си с нова по команда. Значи, Hyper Charge бъфито има безкрайни амуниции. Плъгтин прибав също ускорява съотборниците, а Хайпер Бъфи на 8 бит му дава неограничени муниции и му позволява да прекъсва атаката си с нова по команда. Сега, триото Супер Сити почваме с Мег. Супер... Изобщо, хора, нищо не разбрах. За 8-бит, за Hyper Charge. Ти е преработен, прави зонален демидж при трансформация. Значи, като се трансформира от малка форма в голяма, бие 3000 демидж. Това е добре, защото аз съм мек играч. Хиперзаредена, тя оголемява Field of Steel, а призовавайки меха забавя враговете. Toolbox вече ремонтира мехата, а бафнат трае по-дълго или... Значи, когато имаш бъфи, значи без бъфи се ликуваш като преди. Когато имаш бъфи се пуска като напам куличката. Само, че мек обикаля и хилва с отборниците 726 хелт на секунда, ти добре. Кува и съотборници. Jolting Volts изстрелва мег от мехата и напред, нанасяйки щети. При баф мехата оставя и огнена... Значи тук мег фърля супера, той гърми, а с бъфи гърми и остава огнена следа. Следа. Forcefield Star дава на мег ускорение при активен щит. Значи, когато има мег щит, при първия Star Power бяга по-бързо. От мехата и напред, нанасяйки щети. При баф мехата оставя и огнена следа. Forcefield Star дава на мег ускорение при активен щит. Heavy Metal вече лекува мег за всеки враг, ударен с Field of Steel. Значи с супера, където мег удря с бухалка, при удар мег се хилва с бъфи. Когато е бафната, тя краде и амуниции от ударените противници. Какво? Като ударя някой с бухалката, като има бъфи, за сторя Star Power, се лекувам, ти крада един патрон. Еба си изрода. И кара основната атака на мехата да гърми при удар. Извън мехата основната й атака се насочва към врага. Макс. Значи, когато имам огромната форма на мег, патроните ми при включен Hyper Charge гърмат и бият 4100 демидж. А когато са в малката форма, се самонасочват както Cold по време на спонж. Значи патроните се насочват в малката форма на мег. При включен Hyper Charge както Cold по времето на SpongeBob мутациите. Или като Мипъл се самонасочва.
Face Shifter вече е насочващ се, а при Buff се ползва повторно. Sneak Sneakers може да се активира чрез повторно натискане му или след 3 секунди. След като се телепортира, тя презарежда и лекува съюзниците наблизо. Super Charge удължава супер умението й, когато удари враг, а когато е бафнато, дава щит на съюзниците. Run and Gun, когато е бафнат, ускорява при удар на врагове. Hyper Buff прави така, че основната й атака да зарежда и суперите. Без всичко е добре тук. Тук балансирани са бъфитата. Макс става добър герой. На съюзниците наблизо и накрая Surge. Power Surge вече зарежда супер умението му по-бързо краткотрайно. Бафът Значи той е добра, че с бъфи краткотрайно зарежда супера и получава второ ниво, да. Да, с бъфи какво прави? увеличава и скоростта му на презареждане. Power Shield пък намалява кулдауна на джаджата, ако Surge бъде ударен. Туда Макс вече кара атаката на Surge да отскача от стените, когато е... Все хора, за ти отскачани от стените, буквално първия Star Power, Surge става третия герой, на който му отскачат патроните. Първия беше Рико, кучето и сега Surge. Снарядът създава по-малки снаряди при удар в стена. Значи, когато пък с бъфи, с първия Star Power, като целя стена, патрона отскача и като цели някой, той се пръска на по-малки, които бият по 2360 демидж. Ice Cold вече стартира Surge с заредено супер. Когато е бафнат, Surge се ускорява с супер умението си на ниво 3. Значи, моят Star Power е втория. Защо? Защото сега, когато пускаш го, ставаш ниво 2, ти си оставаш завинаги. А тук с бъфи от ниво 2 или 3 ставаш директно ниво 4. Брей. Hyper Buff му дава по-малък снаряд след основния. И накрая Surge също... Мекът на колет сега. Първия снаряд оцелва човека и стои идва по-малък. Получава преработка на Hyper Charge, изстрелваща снаряди навсякъде при супер умение. Значи, като се фърли с някой върху. Значи, като имам Hyper Charge, като се фърли с Hyper супер върху някой, отскачат от мене много патрони, и добре. Малко като да гъс. Има ли още нещо? Аз имам десерт. Нека го опитам. В апдейта за Ramen Rebellion, Food Fight... Абе, геймодови. И сега хора да превърта да видим. Тогава другите им. PvE кулинарен режим, събирайте съставки от ботове за доставка и изпълнете поръчките преди времето да изтече. Culinary Wars PvP версия на режима. Идеята е почти същата, но има противников отбор, който се бори на всяка цена. Устискайте и трябва да ги преминете всички за победа. Разполагате с ограничен брой герои. Искам да чакай сега. Товарът бъде доставен и печелите. При функциите се завръщат състезанията и новият режим Topple the Tower. Той има определен брой етапи и трябва да ги преминете всички за победа. Разполагате с ограничен брой герои, така че щом използвате един, той става неизползваем. Ако изгубите всичките си... Бе, ти хора много е готино обаче. Той с този тауър. И колкото по-нагоре отиваш, и толкова по-трудни стават мисиите, и вземаш по-хубави награди. И обаче, я да чуя какво става като умреш. Броулъри, губите режима и ще трябва да изчакате рестарта. Изборът на броулъри се базира на тези, които вече притежавате, с приоритет за тези с фюжъни. Hyper Charge за Star Nova и Bolt. Star Nova става неуязвима, когато се засилва и има почти неограничени муниции. Ей, хора много готино. С Hyper Charge става неуязвима и получава повече муниции. Ей, много готин Hyper Charge. Тя да чуми наистина да А Bolt разрушава броулъри, губите режима и ще трябва да изчакате рестарта. Изборът на броулъри се базира на тези, които вече притежавате, с приоритет за тези с фюжъни. Hyper Charge за Star Nova и Bolt. Star Nova става неуязвима, когато се засилва и има почти Значи, като пуснеш супера, Star Nova става неуязвима. Има неограничени патрони, май. Ограничени муниции, а Bolt разрушава стени, докато неговият Hyper Super е активен.
Ами хора, честно да ви кажа, този сезон, който ще бъде свързан с още един сезон историята, е много интересно. Като концепция Бъфитата, Сърч става готин, Мек става изрод, Макс става по-балансирана, Хайпер Чарджера става нова, който като пуснеш супера, ставаш неуязвим, имаш безкрайни амуниции, е брутално, на Болт чупи стени. Ами, направо мога да ви кажа, хора, че моята оценка за тия нови неща е 10 от 10. Наистина. И за Мек ми харесва новите неща, какво правят бъфитата, но единствено на Рико не ми харесва първия гаджет. Него го усраха. Само това. Еми хора, надявам се на вас да ви е харесало това, моята реакция, плюс моето мнение, защото това ще го сложа за поредицата моето мнение, защото този сезон, който го разделят на две, е брутален. На две части. Също, много ме кефи Нори, който буквално удря като Кенджи, да задържиш продължително. Може да дърпаш против към тебе с въдицата и ако задържиш по-продължително, може да прескача стени. Нори е готин герой, много е щупен даже според мен хора. И пък тази новата Уенди, това е един съпорт герой. Няма какво да кажа, не е силна, не е слаба. Но Нори с супера, като убива хора и като събира тия рибки супера прави повече демидж, е брутален Нори. И този видеоклип, хора, надявам се да ви е харесал. Не съм правил 2 седмици видеа. Надявам се да ви е харесал. И това ще го сложа при плейлистата моето мнение. Надявам се видео да ви е харесал. Ако е така, абонирайте се и дайте лайк. Чао и до нови срещи!